И здравейте! Днес ще играем на Critical Ops. Ще скипна докато зареди. И така, ето зареди ни. Сега ще търся сървър да играя. Какво е това? Q8 Player with M14. Те са го направили с такова с мисии, защото преди не можеше да се печелят такива точки. Добре. Това ще е добре. Така. Ще търсиме Map Kennels. Ето този. Къде влязох, бе? Плаза. Как ме тролна. Пак ще скипна, извинявайте за което. Така, ето. Готови сме. И това са го направили ново. Уоу. Добре. Аз утръфъв. Не. SMG. Не. Ама, какво става? Добре, както и да е. Лагва. Добре. Доста яко са го направили. Опа, няма звук, извинете. Няма никой ли, бе? Кой е тук? Няма никой. Мъгъл. Няма ли да бъде някой? Добре. Пак ще скипна, извинете, много съжалявам, но играта ме тролва и... Така, здравейте. Ето ни отново. Те са го направи гад якото са го направили. Много съм доволен. Да. Добре. Сега ще ги спектейтваме. Колко са влязли? Съм... Два отбора, двама човека. И това планинг. Ето списва. Яко. Мале, те са го апдейтнали, много яко е. Да, дефюзнаха бомбата. Сега е наш ред да пукаме глави. Да, айде. Какво ще стане, никой не знае. Да, там на картата има някакви легофрени, дето се лигават само. Това беше кил. Страхотен при това. Убиха ме! Тук как ми излезе... Добре. Той е... Да. Първ фраг. Добре.
Мислих, че съм само аз. Троин фраг е много яко. Оу! Ей! Топа зарежда! Гати! Добре, си вземем четворка и един фраг. Хедшот, не хед. Да, хедшот е. Мордай. О, още един кил. Те избегаха към бомбата. И този направо го... Така... Един фраг. Опа. Секундис. Добре, странно защо. Половината си минута. Не! Докато намеря копчето за смяна на оръжията, те ме убиха. Да. Дали ще 2-3 за нас? Да. 2-3 за нас. Не за нас, за тях, де. Още сме. Не ги водим. Ще игра само с пистолет. Да си мина Дейли Мишана. Повече няма да игра с този пистолет. То бива, ама чак толкова да е слаб. Не сме повече. О, какъв як пистолет. О, и каква яка помпа. Той има 2 скина, бе. Така, те случи. Що го правя аз. И да, те почти всички ни влязоха. Добре. Що ще играем така? Я ще играя така.
Има ли там някой? Стойте ли? Гад, ти то си снайпер. Ужас. Биха ме. Те са толкова слабите, че... аз да реби да съм по-силен. И така, хора, мисля да е това... Чакай, айде още една игра и свършваме с този клип. Да ги победим. И добре, хора, това е всичко за този клип. Дано да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, харесайте и се видим. Няма се виждаме. Се чуем утре. Чао!